Тя е доцент Красимира Жекова и освен вяра и надежда, успява да върти и любов. В живота пък тя върти представление в театър Българска армия, през свободното си време върти вегетариански манджи, ще да кажа друго, надолу. Дай Боже и друго, нали? Тя със сигурност може да каже тази вечер аз съм хубава, но за публиката е по-важно тази вечер тя да ми изкара хубави парички. Цизата, певицата, прекрасната, гениалната, да не кажа на ръба и отскоро акушер, гинеколог, вечно толкова красива и млада, несериозна. Защото аз не чак те помня, това е преди 30 години. Не се смейте, това е хубаво. Те не са подробни цели по такова и се така жа. Точно и се в перфектна форма, красива, хубава. Какво правиш, не ти признай истината? Долите води в Хималайките, май си хималайска сол. И направо ме хвърля в тия ледените езера. И аз си Записали това една да, година. една-две години и такова. И си крия там. И сега като си видях родителите, до някъде е геното. Се оказа, да, но има много неща, които човек може да сложи в собствения си живот, без през цялото време да се грижи за това, да се хубав. Но пък въобще положителното усещане за света да си направиш от лимонова лимонада, много да е Да, този млад дух и визия, разбира се, аплодисменти или просто специално за